Аз съм Бенифиус и това е първи епизод на D3BG подкаст. Ще си поговорим за две основни неща през изминалата седмица относно Diablo 3 новините. А те са следните. Има вече официална информация от Blizzard. Какво са потвърдили, че разработват нова Diablo игра. Другата така по-съществена новина е за сезон 14, къде ще си поговорим какво включва, какво ново има, защото има нещо ново, каква информация, начало, край и така нататък. Като за първо време ще си поговорим за новата новина, която тя не е точно нова, тъй като ние от доста време знаем, че Blizzard разработваха нещо, но в крайна сметка решиха, че ще го обявят вече официално, тъй като имаше много обяви, че търсят и нови хора, които се включат да разработят нещо по Diablo серията. Така вече Blizzard потвърдиха официално, че разработват нова игра, като най-вероятно ще бъде или Expansion, няма да е DLC според мен, най-вероятно ще е Expansion по настоящата игра, ще бъде чисто нова игра, примерно Diablo 4, нещо с месеца между Hack and Slash, да кажа му или нещо от род, където това са големите конспирации. И трето, може би ще е някакъв нов порт, като Nintendo Switch, примерно. Където се, също се говори, че имаш някакви тизове, смисъл такъв от страна Blizzard, които после се опровергах, че не са така. Лично моето мнение е, че най-вероятно се говори за Expansion. Трудно ми е да повярвам, че направо ще напрати цяло нова игра. Ще видим, пък и в крайна сметка виждаме, че сме в момента играта се намира в един много огромен застой. Трети сезон подред нищо ново. Същите бъгове си седат. Същите проблеми с играта все още не са отстранени. Почти липсваше всякакъв вид информация относно какво се случва, какво става, няма гейм директор и така нататък. Предполагам, че на близком ще видим нещо. Предполагам, надявам се да има някаква по-голяма яснота. Ние от екипа ще се постараме, нали, да ви информираме максимално бързо за всичко, което се случва, нали, с играта и с бъдещето ѝ. А сега ще се поговорим за следващата тема, която е малко по-обширна, сезон 14. Това ще е един преглед на него и ще поговорим за него. Добре, започваме. Значи, първи тематичен сезон. Знаеме, че в предни сезони, първите някои сезони имаше специални предмети само за сезонните играчи, които бяха достъпни след края на даден сезон за несезонните играчи. Впоследствие обаче несезонните играчи решиха, че това не е честно, доста фидбек отнесе, нали, пуснаха и Blizzard решиха, че няма да има така. И в крайна сметка последните няколко сезона бяха без такива работи. Сега това е тематичният сезон. Тематичният сезон, това е опит на Blizzard, които да помогнат малко да дигнат интерес към сезоните, да кажем. Така, този тематичен сезон ще бъде под формата на бъв за гоблините. Вместо един ще намирате два гоблина. Като е много важно да уточним едни работи. Ако намерите гоблини в рифт, когато си търсите ключове, предмети, така нататък, когато фармите, аз наричам стадо гоблини, защото ми е по-забавно на мен лично, и намират си едно стадо гоблини, които кротко си пасат, да кажем. И вместо да ги изколите, примерно те са 12, няма са 24, ще си ги изколите, които са само 12, няма да важи този бъв. Също няма да важи за бандит шрайновете, нали, това са бандит шрайна, е шрайн, който се среща извън грейта рифтовете, на обикновени рифтове. Всъщност той в обикновените рифтове не се среща, той се среща само в адвенчър мода, когато правите бандита. Когато го штракнете от него, поразлизат гоблин след гоблин, гоблин след гоблин, този бъв също за два гоблина, по два гоблина не важи. Също се отнася и за рейнбол гоблините, които когато намерите един рейнбол гоблин, те може да са два, но портал, който ще се отвори, ще бъде един за едно ниво, по-ни ниво. Също се отнася и за валтовете на същия принцип.
щеше да е готино прямо да има за Rainbow Goblin-ите са два шанса, тъй като крилата много трудно се намират. Ще разгледаме също така, набързо да ви кажа за наградите. За участие Трансмога, който с толкова вече сезони се дава, според мен това е излишно, можеше да се смени с нещо друго. Както и да е, имаме нов портрет, който всъщност изглежда доста готин, ще има различни вариации, имате си едно знаменце, което си го мъкнете на гръб. Което в интерес на истината също изглежда добре, аз в принцип не съм фен точно на тия знаменца, които се носят. Но, сега, всеки си има вкус. Ще си поговорим след малко за конквестите. Какви сетове ще се дават за награда, стартовите сетове, нали, които знаят, че това е от доста сезони вече традиция, с който да има някакъв бузът, се намали губенето на времето, нали, от не сезон към сезона, си остава на парагони и така нататък. Ще си поговорим и за информация, какво точно са предприели Blizzard за сезоните, малко нали, повече информация ще дадем, така сега. Мисля, че след малко ще се прехвърлиме да видим какви са точно конквестите. Тъй като в момента, да, сега обясняваме тук за показвам набързо и след малко ще се прехвърлиме, тъй като имах проблеми с видеото и аудиото и в момента го правя първо видео и сега записвам аудиото, което е малко. Да, ето, сега вече сме на конквестите. Ще говорим за тях. Значи 5 са, по принцип те ги редуват. Сега сме на няколкото конквеста. Добре, започвам с първия. Значи трябва да съберете 50 милиона голд извън валтовете в Adventure Mode. Значи най-лесният начин да го направите, да направите това нещо, ще бъде следния. Да си отворите краш конила, своите джема за злато, колкото се може по-голям левел, естествено малко gunfight. И влизате и трепете. Значи сам ще е по-лесният вариант според мен, отколкото да другия вариант е някой да влезне с някакви сапорти с 0 damage, просто да събере колкото се може повече. Да са ви на едно, за да може да си пиете и си поемате, ще видите, има гайдове в сайта. Ще го пуснем, няма никакъв проблем за това нещо. Следващият е да направите конквест по 2 минути T10 рифт. Това става почти веднага, в смисъл такъв, малко след като съберете сетовете. Ще сте, нали, пълни на комплект от сет, 6 части или 7, зависимо с какъв сет имате. Влизате да си правите ключове, повечето пъти е в парти, най-лесно става с Wizard и Demon Hunter, по някои пъти с Monk, в зависимост, нали, пак казвам от сетовете, но Demon Hunter-ите чистят най-лесно. Началото, най-лесният според мен от всичките пет е това да си дигнете 3 джема на 65-то ниво поне. Това с течение на време, ще си го направите, зависи колко бързо фармите и райдете. Мисля, че няма да е проблем почти, дори за кежуал играчите няма да е никакъв проблем. Следващият, който е малко по-труден, в смисъл такъв, поне преди беше труден, за мен сега в момента е супер лесен, 75 соло да направите Greater Rift. Няма изискване с какъв герой, как ще го направите, каквото да е. Единствено трябва да направите 75 соло. Следващият е да направите 55 соло с поне 6 сета. Това означава, че трябва да си вдигнете втори герой, да съберете поне 4 сета на един от тях и още 2 примерно на други, или по 3, или както си решите, може да направите 6 класа по един сет да направите, но трябва да направите 55 сета, за да ви учите. Това с принцип към квестите. Не са нищо особено, поне този сезон няма се нищо особено, това са едни от най-лесните, като може би по-обемистите като времена са този, който трябва да направите с 6 сета, да дигнете 50 милиона голд и евентуално 75 соло, които ще отнемат повече време, при, нали, другите два ще отнемат доста по-малко време. Сега ще си поговорим какви
Сето е дал за награда при старта. Значи първият за, за Монка е Инасет, за Дел Хънтър е Мародер, за Барба е Рикърсет, Делзара е за Уизарда, за Крусейдера е Акансета, изключителен бъф е за него, няма да говоря повече. Зунимаса за Лъж Доктора и мой любим пестилен сет за Некромасъра. Много хора ще кажат да, за Некрото малко пресяко, но не е вярно. Това е, това е Боскилър сет и веднага ще може да ходите на много по-големи, да дигате, съответно ще му се падне ратмата, като трябва да се прави брейн демидж, а ратма до откат, няма проблеми, както каза неспокойния с парково турист. Но това е отделен въпрос, много поздрави на всички. И така, сега ще си поговорим след малко за информацията за относно сезон 14, кога почва, кога свършва и какво точно се случва. Мисля, че всеки момент трябва да го смениме. Да, и сега си почваме си говорим малко като информация. Значи сезона започва на 15 юни, петък, от 6 часа вечерта, значи 18.00. Така, това е този петък, който и днес сме неделя. Значи петъка почва сезона. Кога ще свърши сезона? Това за първи път го обявява толкова рано. Той ще свърши на 16 септември в 6 часа вечерта, 18.00. И така да го кажем по-точно. Защо имаме това инфо вече? Ами, нямаме това инфо, защото Blizzard са получили доста фидбек заради на яснотата, липсата на инфо, значи чакаме сега на края, по край, края на предния сезон, почти се забавиха супер много, както и да е. И са решили, че това са ясни дати, повече информация и така нататък. Също се говори, отговориха на един въпрос за ерата, кога ще свърши. Знаем, че тя започва на 9 ноември, а Blizzard ясно казаха, че ерата не зависи от края или началото на даден сезон и че ще представлява следното нещо. Една ера ще бъде с продължителност между 6 и 12 месеца. Или 6 или 12 месеца. Поне така от стари изказвания са казали. 6 месеца са минали вече от, от последната ера, която започна от 9 ноември, така че предполагам след Близкома ще има някаква яснота, кога свършва и така нататък. Другото, което е интересно, след започването на сезон 14 е рекордите на сезон 5 ще бъдат заличени. Знаем, че от няколко сезона заради преклеменото информация, която не може да се съхранява Blizzard, това нещо се трие. И това е общо взето като всичко от мене. Надявам се да се ми помогна с малко информация. Това е малко като рекап на новините, които поснахме, отговаряме някакви въпроси и така нататък. Ще се надявам в темата, в сайта или в мой YouTube канал да пуснете по един комент, дали ви харесва, какво искате да виждате. Може да задавате въпроси, ние ще се опитам от екипа да отговаряме. И най-вече информацията, която получаваме, ще се опитаме да поднесем максимално бързо, точно и ясно. Това от мен е Бенифиус. До нови срещи. Бай-бай.